Healthy Weekend започва своята събота с една здравословна закуска. При мен днес едно истинско цвете. Една млада дама, която готви здравословно и много вкусно. Здравей, Цвети, много се радвам да те видя. И аз много се радвам да те видя. Благодаря за поканата. И аз много ти благодаря. Има доста вкусни и интересни неща. Какво ще приготвим днес? Ще бъдем много бързи, тъй като закуската трябва да е нещо бързо. Ще направим един високопротеинов йогурт, който всъщност може да се интерпретира по принцип и по други начини. Може да се превърне и сладолед в крем за торта и каквото и да било друго. Затова е много практичен и ти предлагам да започваме. Да започваме. Така, ще използваме блендер. Да, този блендер е наистина прекрасен и от винтидж колекцията на Ариети. Мисля, че е едно истинско бижу за всяка една кухня. Да, много ми харесва дизайна и цвета. И на мен цвета много ми харесва. Добавяме 300 грама копринено тофу. Важно е да кажем, че е копринено, защото то дава една мека консистенция на... за да стане кремче. И добавяме след това 25 грама протеин. Който не е запознат с тофуто, е важно да кажем, че е богат на растителни протеини. Страхотен е за режими. Също така е богат на, на различни витамини. Ето и тази. Сега, след като сме добавили 25 грама протеин, той е шоколадов, между другото. Стремим много се да запазим шоколада. Ми от тук. Да. Исках да те попитам, тъй като каза, че може да се направи по различен начин, т.е. да не бъде само блендирано, може да бъде крем или всякакви опции. Ти обичаш ли да експериментираш и как се запали по здравословното хранене? Експериментирам всеки дневно, ежедневно и от спорта. Добавих, между другото, 2 сувени лъжици бадемово масло или бадемов тахан, може да използваме и двете. И сега ще добавим и една супена лъжица кленов сироп, имаме тук. Ти спортуваш ежедневно? Спортувам, да, 4 годишна и който спортува активно знае, че спорта върви ръка за ръка и с здравословното хранене, да, и режимите. Да, няма как, за да може тялото ни да ни служи както трябва. Тук ще добавя на око ванилия, течна. А ти спазваш режим или предпочиташ да се храниш просто здравословно и да експериментираш и да правиш едни истински чудеса? Храня се интуитивно, ако така може да го наречем, но здравословно. Ще комбинирам всяка съставка по здравословен начин. Ще заменя бялото брашно с всички здравословни видове брашно, както и млякото с растително и така нататък. А в семейството храните ли се така или само ти го спазваш? Ами, запалих семейството си да се храня така и особено малката ми сестричка, тя е на 4 и за мен е похвално, че тя се храни с черен шоколад, с здравословни десерти, ядки и така нататък, което за мен е абсолютен успех, ако така може да го наречем. Ето го прекрасния блендер. Да. Ариете. Магията се случва, а уханието се носи. А каква е следващата стъпка? Какво трябва да направим? Ще го изсипем в една купичка и ще декорираме. Аз съм ти подготвила нещо много интересно като съд. Мисля, че ще ти хареса. А тук имаме и ванилия. На мен ми е любимия аромат. Обаче, можеш ли да ми помогнеш? Разбира се. Започваме. Вуаля! Браво на теб! Заповядай ти да го направиш. Аз ще декорирам, ако може. Да, затова съм ти донесла домашна гранола, която направих вчера. Изглежда изумително. Ти си я правила. Да, вчера вечерта, между другото, плюса на тази домашна гранола, освен че е домашна и е здравословна, е, че може да експериментирате по всякакъв начин с нея. Прави се много лесно и бързо, може да съхранявате един месец. Добавяте увесени ядки, любимите си сурови ядки. Може ли една лъжичка да ми дадеш? Разбира се, заповядай. На мен ми мирише на кокос, много приятно. Аз обичам екзотични аромати. Ще си добавя още малко от това. Консистенцията е прекрасна. Да, ако го оставям в хладилника, да, може да си стане като кремче буквално. Между другото, може и като смути да се пие, примерно да добавя малко растително мляко.
Имаш ли някакви препоръки как да декорирам и как да добавя гранолата или както аз го почувствам? Както ти харесва, ще оставя това на твоето въображение. Може от една страна да наредиш гранола, в която между другото аз съм добавила какао, да, имаме, много... имаме сушени плодове, имаме сусамово семе, имаме парченце черен шоколад. Приготвя се като за 40 минути на 150 градуса я печем. Преди това сме омешали всички съставки и хубаво е на 20 минути да се разбърква, за да не се изтяга, да не се изплавя. Наистина, консистенцията е прекрасна, уха, изумително и съм възхитена. Млад човек като теб да има страст към такъв тип готвене. Смятам, наистина, всички трябва да имаме някаква страст. Да, исках да те попитам страст. Какъв съвет би дала на младите относно здравословното хранене и да се чувства добре в кожата си, правейки си здравословна закуска, здравословен обяд, а не да гледат да се хранят с бързи храни, които според мен са доста... Да, смятам, че не отнема много. За да се погрижим за тялото и за здравето си, да водим активен начин на живот, както и да си направим някоя лесна закуска, обяд или вечеря. Има толкова вариации, имаме много начини, по които да добием информация как да си ги направим. Та затова препоръчвам да обръщате внимание на здравето си, да не го пренебрегвате, да слушате знаците му, защото когато то не се чувства добре, то казва. Въпросът е ние да приемем това, което ни казва и да вземем моментални мерки. Също така, като бъдещ фармацевт би казала, че не всяко лекарство е всъщност лекарството на проблема. Всичко може... е строго индивидуално. Да, и според мен... Може да се излекувате, когато имате активен начин на живот, набавите си качествен сън, качествена храна и така нататък. Според мен това е комплексно, не е много трудно да го правим, не отнема много, а тялото ще ни е благодарно със сигурност. Направи я страхотно. Харесва ли ти, иска да те попитам? Ти ще виждаш да направиш по-хубаво, ако искаш да добави нещо. Ми може да добавим още малинки, аз много обичам. Плодовете винаги са добра идея. Направо ще си ги трупам тук отгоре. Между другото, за гранолата е много важно да кажем, че в нея има щипка соло или в моя случай, тъй като е такова голямо количество, имаме чайна лъжичка, защото солта помага да изпъкнат вкусовете. Също така има кокосово масло, затова има и тази хрупкава консистенция. И може да добавите и други масла. Наистина, може ти да го оставите на съпражение. Ти говориш експерт. Чела ли си много или е просто усет? И двете. Много четене и като един студент усет, по фармация. Да. Каква е твоята мечта? Какво искаш да направиш със живота си? Мечтая да мога да има много последователи в здравословното хранене, да мога да ги накарам да опитат моя начин на живот, да създам мое място, където да мога да опитат моите неща и да ги заребя, така да кажем. Също така мечтая да науча пациентите си, че не е нужно винаги да приемат лекарства за всяка болешка и така нататък, а по-скоро да погледнат начина си на живот. Не е трудно, просто трябва да се вгледаме повече как живеем и какво правим. И според мен готвенето е наслада. Трябва да отделяме време за това вкъщи, това спотява семейство и да намираме време за спорт, това с него добиваме увереност. Здраво тяло. Да, абсолютно. Така че мисля, че това е моя призив към младите хора. Беше прекрасен. Много ти благодаря. Пожелавам ти всичко най-хубаво. Благодаря. Много красота в кухнята и много любов в сърцето. Надявам се пак да се видим. Ще се видим. Благодаря ти. А ви останете с Healthy Weekend.